трябваше да снимам. Ако снимах за YouTube, ще стане много готин контент, ама педала не стрима. Нищо бе, ви го майката, нали никой не снима от нас? What do you mean by that? Лавши с някъде. А? Лавши с някъде. Да, малко тук по Дискорда. Здравейте, момчета! Ето е малко и на вас. Де е бабате? Кринч. Къде цъкаш? В West или Елоне? Нордик. Аз съм без дик, така че. Тъмна светна! Майко! I'm gay! Рап батъл да направим. Работа. Ама и да се обиждаме, нали няма проблем? Ще те щупа глата. Round 1. Fight! Почвате, братле! Ще ти откръта за бите! Слушам. Пучи си, ти знае и ще ти го до край, и ще ти го тура в устата, ще ти мина между краката. Нямам рими повече за теб. Ти си тъп, без да ти го казвам. What did he say? Ще вкарам в бутилка и след кучета тебат Мохамед. Махни се от моята стая, бе си като рая. Минахте оня ден, затова шоколада е изяден. Дебел си като Елен. Срещаха се лен в Етрополей за шасите. Чак сега, продължам. Само да ги измислям ръчете. What? Bro, what are you talking about, man? Кучето ми хапеме. Дано те хапи и тебе. Не. Дано критиката ти се изправи и да не е накриво. Сега ще го правим. Вече още малко е накриво. Какво викаш? Аз живея в палатка. Да. Ама съм здрав малка като мравка. Оригинална бабка съм аз. Не се прави, защото се шибам педеранс. Round 2. Fight! Павка, имаш малка патка, да не си раснал в матка. Жена ти се е без за пари, а ти стоиш и гледаш моите взял. макари. Я. Ядеш шоколад, затова си такъв глиган. Аре, моля ти се, ходи еби тоя патлажан. Искам да кажа на мацката, колко ме обича. Това сега за точно или за Селена беше? За точно. Де е бабате? Кринч. Аре, давай, Денс батъл. Добре. Някой беше верно куче. Оста избра стадото. Да, избрах. Живот с скъпи коне. Аз го мога по-добре. Абе, пича ме последва, аз само се хвърля с това. Бако малко, сега, да ми ред тъшацки. Супер си Павка. Да. Супер си.